Първата иновация. Втора иновация. Скоростите вече са изместени горе на клавиш. Трета иновация. Първото BMW с старт-стоп бутон. Следваща иновация. Седалките може да ги управляваш да ходят на където пожелаеш. Почваш тук. Обдухване, подгрев, регулаж, нагоре-надолу, напред, назад, тук го въртиш, пък се обучаваш, пък тук мемори, па не знам си какво. Тук почваш жабки, подлакътници, тук мога да скриеш половин теле, дискове, CD, от тук отключваш, заключваш багажника даже. И система iDrive, първи iDrive. Без да се шегувам, хората са ходили на обучение да свикнат да работят с това нещо. Магии и фатали мога да правиш с този бутон, бе. Гледай какво става. Некво подобие на фейслифт на правец 8C. Много е сложно. Върти се така. После налево, надесно, нагоре, надолу, диагонално, насекъде буташ. Гледай тук, като влезеш в менюто, леле-мале, радио, телевизия, DVD. Гледай какво става. Натискаш тук бутона, 5 минути почват, излизат кибернетики, автоматики, вадиш, слагаш дисковете, бързо да го бутнем обрат. Бегай, не се бутай. Закопчаваш, това се прибира от тук, отваряме жабката. Плавно, плавно, само за тефтери пари, фенерче. Гледай какво става. Когато натискаш един бутон, излизат разни копченца за телефон, кодове. После почва се втора жабка, това от таблото. Излиза тук, гледайте какъв телефон е имал. И е бил модерен. Ти от едно списание викат ми 9 минути не мога да тръгне пилот. Не знае къде вкара ключа, не знае как да я запали, не знае как да включи на директна, на задна, спортни режими. Той спорт бутон е сложен тук до радиото. Ти не знаеш са, радиото ли пускаш или изпускаш на спорт. Отгоре скорости и мигачи. Два бутона като ученца за борд компютрите. Два часовника е така върват. Отдолу чистачки, автоматичен режим, отляво автопилот. Електрически волан. Нагоре, към мене, надолу, нагоре, напред, назад, отляво. Пускат се фаровете. Първата кола в света с електрическа ръчна спирачка. Тя, ето гледай, електрическа ръчна спирачка. Тя че е ръчна от ръката. Ама не е така да опинеш гегата, а да натиснеш бутонче. Всичко е в купчетия тук. Като в стари карос, бе. 10 минути отваря и затваря вратите. Вземи си една руса блондинка, дай седмицата да я покара, бе.